Окръжна прокуратура Русе се самосезира заради данните за замърсяване на въздуха в града и разпореди незабавна проверка. Според наказателния кодекс, замърсяването на околната среда, в това число въздуха, почвата и водите, се наказва с лишаване от свобода от 1 до 5 години и глоба от 5 до 30 000 лева. Прокуратурата е дала 3 дни срок за приключване с проверката, която ще бъде извършена от областната дирекция на МВР Русе. Здравейте, вие сте с новините на телевизия ТВН, аз съм Анита Соколова. В началото на учебната година срещи в Селеметя. Още един удавник от мигрантите изхвърлиха водите на Дунав. Кръстов ден е празник на Силистра, а според поверието днес се сбъдват желания. Протести се проведоха в няколко града в страната на майки с деца с увреждания. За трети път в рамките на 2 години те гласно се противопоставят срещу социалната политика за хората с увреждания. Гневните родители настояват за незабавна реформа и не приемат вчерашното решение на правителството за вдигане на помощите като достатъчно. Ние сме жертви на тази диагноза. Ние сме подложени на административен геноцид. Искаме административни, структурни и законодателни реформи. Добре се справям в университета, но те ми отнемат възможността да го посещавам. Тя получава само 138 лева социална пенсия. Тя е на 20 години, 216 лева с тях разполагаме. И от време на време, ако се включим в някоя програма, има някакви допълнителни средства за по 3-6 месеца, година, което, нали, година е супер. За това протестираме. Протестираме за това, че искаме да има вече единен регистър за хората с увреждания, да се спре корупцията. Мирен протест проведоха родителите на деца с увреждания в Добрич. Дъщеря ми е 20 годишна, тя почти не може да излиза с количката, защото е до такава степен изкривена. Аз не мога да ходя никъде с нея. За специална количка за Севда трябва 3000 лева, но държавата отпуска само 486. Иронично мога да благодаря на господин министър-председател на България, защото за щастие детето ми все още е на 10. 19-годишният Йордан е с мозъчен кръвоизлив при раждане. Той е на памперс, аз не мога да го оставя никъде. 11 майки с деца-инвалиди се включиха в третия национален протест в защита на правата на хората с увреждания. В стачката се включиха майки на пълнолетни деца с увреждания, които не могат да кандидатстват за програма Личен асистент и се налага да се издържат с инвалидната пенсия на децата си, която не надхвърля 140 лева. Исканията на стачкуващите са за твърдо заплащане в размер на поне една минимална работна заплата. Те заявиха, че ако не бъдат уважени техните искания, ще излязат на повторен протест заедно с децата си и ще блокират движението по най-натоварените градски артерии. Още едно тяло е намерено във водите на река Дунав. Труп на момиче изплува от днес на територията на област Плевен на около 160 км надолу по течението от остров Добрина. Предполага се, че момичето е част от мигрантската група, която се опитала нелегално да премине реката. Предстои трупът да бъде разпознат от оцелелите чужденци. Все още се търсят телата на още едно момиче и момче от Ирак. Започва силният сезон за рибарите по Дунав. След края на големите летни жеги, от началото на септември въдичарите се радват на добър улов. Край Русе вече са хванати големи трофейни риби, шаран и сом, а във Видинско пък рибарите имат добри попадения на амур. Сунай Сабриев е дългогодишен рибар и председател на едно от сдруженията в Русе. Казва, че есенно-зимният сезон е най-благоприятният за въдичарите. Пролетта беше много лоша, знаете всички, с климатичните условия, нали, много невероятните промени, много вдигане на нивото смъкване, много валежи, много лошо време. Лятото естествено дойде с голяма сила, много голяма горещина и това допълнително стресира рибата. Край Русе въдичарите в момента се радват на добър улов от чарани, платики, косати, дори и муронажи и скобари, за които все още е рано да се появяват. Има едно попадение на амури, което е много нормално за Горни Дунав. Но много интересно, тая година
И тук по нашата част на реката също има невероятни удари, даже тук е едно от местата. Край русенското село Бръшлен преди дни е уловен 17 кг шаран. Един огромен шаран майка го върнаха обратно. Това беше според мен един невероятен жест към природата. През последните години все повече водичари твърдят, че рибата в Дунав намалява. Затова Сунай Сабриев съветва именно такива големи риби да се връщат във водата, за да се запази популацията им. Ако почнем, например, да вземаме само 10 или 20% от ловената риба, останалите 70% да ги връщаме, дори да вземаме 50%, а не да раздаваме на кумши, на баби, на лелки, на чичковци, значи ако го направим това нещо, да знаете, че в бъдеще ще има много повече риба. Друг фактор за намаляване на рибата са замърсяванията по реката. Основното замърсяване, което ние в момента, както се огледате наоколо, е го правим и ние рибарите. И естествено, може би и корабите си фърлят боклуците. Затова Сунай Сабриев съветва колегите си рибари да бъдат по-отговорни към природата. Въпреки най-тежката криза от десетилетия насам, Министерството на земеделието отчита рекорден ръст в производството. Данните бяха изнесени от министъра на земеделието и храните Десислава Танева по време на откриването на националния форум «Изберете българското» в Велико Търново. Всеки диалог, проведен с представителя на земеделската общност и потребителите в хода на тази кампания, е ефективен, защото Министерството получава както оценка на провежданата политика, така и добри предложения. Това заяви Десислава Танева по време на срещата си с земеделски производители от Великотърновска област. Министър Танева отбеляза, че се е повишил както интересът от страна на потребителите към фермерските пазари, така и броят на директните покупки от производител. По нейни думи, Министерството разработва допълнителни практики, които да подкрепят развитието на тези пазари по европейски модел. За да посрещне необходимостите на земеделските производители, националният форум «Изберете българското» се провежда във всички 28 области на страната. Според министър Танева, голяма част от промените в инструментариума за подкрепа на земеделците е дошъл именно като предложение от самите тях в хода на изминалата информационна кампания. Средният добив от слънчоглед тази година е по-висок от миналата, съобщиха от областна дирекция земеделие в Добрич. Най-много продукция прибират стопаните от общините Тервел и Тошево. Стартирала е и жътвата на царевица в областта. 50% от засетите площи с слънчоглед в Добричка област вече са поженати. Това са близо 405 500 декара от засетите близо 811 000 декара. Това съобщи Веселин Овчаров, старши експерт в областна дирекция земеделие. До момента са събрани общо 93 248 тона слънчоглед. Средният добив от тази култура е 230 кг от декар, което е с близо 20 кг повече в сравнение с миналата година. Най-много зърно прибират стопаните от общините Тошево и Тервел по 270 кг от декар, а най-малко в Добрич град 180 кг. Жътвата на царевица вече е стартирала. До момента са поженати малко над 13% от засетите близо 962 000 декара. Прибрани са 63 285 тона. Средният добив тази година е 502 кг от декар. Най-много зърно в хамбарите прибират земеделците в община Добричка. 542 кг от декар. Най-малко в Балчик 420 кг. В община Тервел все още няма данни жътвата на царевица да е стартирала, обясниха още от земеделската служба. Новините от страната. България ще поиска 160 милиона евро от Брюксел за подсилване на охраната на границата ни с Турция. Това заяви премиерът Бойко Борисов при обхода на граничен пункт Лесово, заедно с унгарския си колега Виктор Орбан. Борисов поясни, че едва 20% от наличната техника е на терен, а останалата е в ремонт. Затова България спешно се нуждае от финансова помощ.
Борисов се похвали, че за тази нощ на българо-турската граница са задържани двама нелегални мигранти. Той напомни, че заради плащанията за американските и руските централи, държавният бюджет не може да покрие разходите и за сигурността по границите. На срещата на евролидерите в Братислава, премиерът ще настоява за незабавна финансова помощ от 160 милиона евро. Единственото, което, Викторе, не искам да чувам, че Европа е зад нас и на България ще й се помага. Петък трябва да се каже. На България се помага с тези пари. 160 милиона евро и оттам се вкарваме в всички останали процедури. Иначе се наслушахме, не сте сами, ние сме зад вас, заедно можем повече, винаги заедно, напред, ура, до петък. Ако можем да дадем 3 милиарда евро на Турция, които не са в Европейския съюз, тогава е невъзможно да не можем да дадем 160 милиона евро на българите, които са в Европейския съюз. Виктор Орбан похвали премиера Борисов за добре свършената работа и посочи, че Европа не обръща достатъчно внимание на България. Той обеща на срещата в Братислава Вишеградската четворка да съдейства максимално на страната да получи необходимото финансиране. Моето мнение накратко е, че всички трябва да разберат, че бъдещето на Европа се решава не в Брюксел, а тук, където в момента стоим. Унгарският премиер е у нас по покана на Бойко Борисов за обмен на мнения преди срещата на европейските лидери в Братислава на 16 септември. И отново се връщаме в региона. Болницата в Ловеч ще я има. Това увери изпълнителният директор на лечебното заведение, доктор Татяна Ганчева, по повод нарастващите през последните месеци тревоги, че Ловешкото болнично заведение загива. Напускат медицински специалисти, бавят се заплати, трупат се нови дългове. Началото на тази година болницата посрещна с повече от 3 милиона и половина задължения. В последните месеци обаче изтъкна доктор Ганчева, която пое ръководството в края на май, те намаляват. Задълженията общите не се увеличават, те се намаляват. Последно нямам информацията за август месец, но юни и юли с 400 хиляди. Т.е. няма увеличаване, намаляване на общите задължения и просрочията са намалени с 85 хиляди. Директорът на лечебното заведение посочи, че заплатите се изплащат своевременно, но призна, че хората получават по 50% от предходния и 50% от следващия месец. Най-новата тревога сред ловчали е, че ще бъде закрито отделението по урология, тъй като всички лекари там са напуснали, предпочитайки да работят в частни лечебни заведения извън града. Доктор Ганчева обеща, че отделението ще бъде възстановено, водят се разговори за привличане на нови лекари-специалисти. Аз стъпих на длъжност директор на лечебно заведение, за да се възстанови, да положа всички усилия заедно с новоизбрания съвет на директорите. А не де-факто болницата да я няма или да се приватизира. Една от стъпките за възстановяване на болницата, включена в оздравителния план, е ограничаване на разходите и особено спестяване на излишните. Затова ръководството възнамерява да премести отделение от по-горните етажи надолу, но това според доктор Ганчева не означава обединяване, срещу което медиците протестираха през зимата, а свиване на отделения. Към момента единствено съдова хирургия ще бъде ситуирана в общата хирургия, както и евентуално урологично отделение. Броени часове ни делят от новата учебна година. Възможности, перипетии и промени. Учениците от началния курс, които не са усвоили учебната програма, няма да повтарят годината. Това решиха депутатите с приемането на текстове от законопроекта за предучилищното и училищното образование. Искра Маринова е майка на две деца. Тя е преподавател по чужди езици. Като педагог и родител смята, че отговорността в тази възраст е изцяло на семейството. Дали детето ще се справи с учебния процес в началното си ограмотяване е въпрос на отношение и заинтересованост на родителите. И родители, и педагози отчитат, че ако детето е принудено да повтаря класа, може да се окаже негативно върху развитието му. За едно дете на такава крехка възраст до 10 години е по-добре и по-мотивиращо за него да не остава в същия клас. Това би отключило, според мен, много по-негативни последствия в самото дете, отколкото
по-добре да се мотивира да продължи напред и да се търсят други начини. Специалистът педагог споделя, че родителите са първите хора, които трябва да намерят начин да създадат траен интерес на детето към училището и ученето като цяло. Има много начини да се мотивира едно дете. Първо, един родител може да даде личен пример, как той е намерил начин да научи по-лесно даден материал, да седне с него, да му помогне, когато има затруднения. Също да намерят някакви общи дейности, които да им помогнат да развият и усъвършенстват самия урок заедно. От МОН съобщиха, че децата от първи до четвърти клас, които не се справят с учебния процес, ще ходят на задължителни часове през лятото. Така те няма да повтарят отново годината, ако са приключили със слаба оценка. Началникът на регионалния инспекторат по образованието Димитър Райнов коментира промените. Проблема е друга дескрит. Мотивация надали губят, защото ако се повтаря, тогава се губи мотивация. Това е сигурно важно за всички възрасти и нагоре по класовете. Няма да коментирам дали това е добре или зле, тъй като има доводи в различни посоки, но това е закона за предучилищно училищно образование. Начален курс не се повтаря. Обикновено не справящите се деца, това са децата билингви, които не владеят добре български език. И проблема е друга деня, в това повтаря ли се не се повтаря, а това, че те не посещават детска градина поради други причини. Изискването децата да не повтарят класа в началния етап фигурира в текста на закона за предучилищното и училищното образование, който влезе в сила от 1 август. Това изменение цели предотвратяване на ранното отпадане на децата от училище. 400 000 запитвания за учебника по родинознание е получил авторът му Костадин Костадинов. Отпечатаните 5000 бройки са изчерпани за дни. Затова историкът го публикува в блока си, откъдето всеки желаещ може да си го изтегли и отпечата. Директорът на Регионалния исторически музей в Добрич Костадин Костадинов подготвил учебника след работа и през почивните дни. Отнело му половин година. Необходимостта моите деца да изучават истинската българска история, а не тази, която в момента на нас или по-скоро на тях им се предлага в училище под формата на една суха материя, пълна с фалшиви и с неверни факти от миналото. Предпечатната подготовка направил Илия Вълчев. От новия учебник били отпечатани 5000 бройки, но се изчерпали само за 4 дни. Търсенето му продължава както в страната, така и в чужбина. При автора пристигнали запитвания от българи, живеещи в САЩ, Мексико и много европейски страни. Ами само от моя блок, това, което имам аз като брояч, показва близо 400 000 тегления, като в началото още първия ден имаше блокиране, защото страшно много хора се опитвали по едно и също време да влязат в системата. Съответно, сега съм пуснал и втория файл, който е за предпечат, вече самия файл, който може да отидете да го изтеглите и да влезете в печатница, да си го отпечатате вие. Авторът подготвя отпечатването на втори тираж на учебника, предназначен за ученици от първи до четвърти клас. Тиражът обаче също ще бъде ограничен. Да кажем случая с Мексико. Жената ни прати писмо, съответно аз се помолих да даде адрес на нейни приятели в България. Тя даде на нейни роднини в Видин, изпратихме ги до Видин, откъдето ги изпратиха в Мексико и получихме, така да се каже, съобщение, че вече пътуват натам. Въпреки че учебникът не е одобрен от Министерството на образованието, много преподаватели са заявили, че ще го използват. На Кръстов ден е празникът на Силистра. Преди около 20 години прекъснатата във времето традиция се възстанови и сега градът започва деня си с празничните камбани на катедралната църква. И днес там беше отслужена божествена света литургия, а в този момент в Дунавската градина има концерт на БТР и фронтмена на Uriah Heep Джон Уолтън. Празничния за Силистра ден по време на сесия на Общинския съвет беше подписан договор за сътрудничество с община Сакурагава от японската префектура Ибараки. Кметът на Сакурагава Хидеки Осука е за първи път в България. До днес е познавал само киселото мляко, котоошо и българската роза. Вярвам, че обмена между двата града ще доведе до много продуктивни неща. Важни са всички сфери на развитие. Предстои да се запознаем с различни туристически дестинации в района. Званието почетен гражданин на Силистра бе връчено на дългогодишния кореспондент на българската телеграфна агенция Пеньо Пенев, който от 40 години е свързал живота си с Крайдунавския град. Не съм очаквал такова признание, пък и не съм се борил, не съм работил заради признанието, но се радвам, че някой е забелязал това, което правя, не само аз, но е забелязал и нашата професия, журналистическата професия,
чието резултати не винаги са видими, не винаги могат да бъдат пипнати, усетени, почувствани. От години Силистра е в дъното на всички класации, определящи най-добрите градове за живеене в България. В същото време заема челните места по неработеща икономика, висока безработица и обезлюдяване. Вярват ли силистренци, че промяната е възможна? Забелязваме една тенденция тук, че се отчаиват хората от тези статистики, които излизат в медиите, и затова мисля, че една по-силна реклама и позитивизъм ще достигне до по-добро представяне на града ни. Мирирам онези хора, които въпреки всичко, те са тук, по някакъв начин се развиват и се умяват да се грижат и за семействата си. За първи път преди повече от 150 години денят е отбелязан като празник на Силистра с най-големия панаир в региона. Забраняван и прекъсван през годините, празникът на града отново е възстановен през 1993. Продължава Балкан Off-Road Rally. Константин Чулаков с Toyota отново е начел при крос-кънтри автомобилите до маратонския пети етап, който тече и в момента. Второто място в класа е за германеца Франц Кстенски с Мерцедес, а челната тройка допълва Десислав Станчев. Голяма драма в международната оффроуд надпревара е отпадането на претендента за титлата при АТВ четириколките Васил Томов заради блокирал двигател. Класа на бъгитата Цанко Цанков се движи най-бързо, но е далеч в класирането заради технически проблеми от първите етапи. В екстремния клас французинът Франк Дорел с Ленд Ровър е с почти час аванс, а при камионите едноличен лидер е германецът Удо Хайденрайх с Унимок. В надпреварата за исторически автомобили Балкан Класик Рали безапелационен доминатор във времената подредба е Андрю Сидал от Великобритания с Датсун, който е с преднина от 37 минути пред съотборника си Джеф Бел от Великобритания. Това беше всичко в новинарската ни емисия на TVN. Останете с програмата ни и след новините. От екипа ни и от мен, Анита Соколова, спокойна вечер!